уважаеми господин Заместник-министър, уважаеми дами и господа народни представители! Видно от Доклада за младежта за 2019 година, уважаеми колеги, е, че демографската криза, бих казал демографската катастрофа, така както ние от Движението за права и свободи наричаме нещата с истинските им имена, все повече и повече през последните 10 години, за съжаление, се задълбочава в страната ни. През 2019 година населението на страната ни е намаляло с 50 000 души. А в 2019 година е записано, че населението на страната е намаляло с малко над 31 000 души. А това за стандартите на нашата страна е близо една средно голяма община в страната ни. Тоест, през последните две години, уважаеми колеги, населението на страната ни е намаляло с малко над 100 000 души. Пак в доклада за 2019 година е записано, че новородените, живородените деца през 2019 година са 659 по-малко в сравнение с 2018 година. Същото е записано и в доклада за 2018 година. Тогава новородените спрямо 2017 са с 1000 новородени деца по-малко. Това, уважаеми колеги, за съжаление е реалната картина по отношение на демографската криза днес в страната ни. Демографска криза вследствие на влошената икономическа среда в страната ни и вследствие на това, че младите хора не получават реална подкрепа от страна на държавата и предпочитат да мигрират от собствената си родина. Уважаеми колеги, не по-различна е картината по отношение на териториалното разпределение на населението. Тук е посочено, че все по-отчетливият дисбаланс, който се наблюдава между малкото населено място и големия град по отношение на достъпа на образование, по отношение на достъпа на здравеопазване, ако въобще такова се предлага в малкото населено място, или по отношение на дисбаланса на инвестициите в малките населени места, инвестициите в разкриването на нови работни места, това принуждава все повече и все повече млади хора и не само да напускат страната ни, да отиват да работят и да живеят в чужбина, за съжаление. Уважаеми колеги, този доклад за 2019 година е третия подред доклад, който гледаме в 44-то Народно събрание. И съвсем спокойно мога да кажа, че той по нищо, уважаеми колеги, не се различава от доклада за 2017, за доклада от 2018 година, освен по цифрите, освен по данните относно дела, намаляващия дел, все по-намаляващия дел на младите хора, за съжаление, в България. Освен това, това, което спомена и колегата преди мен, различното в този доклад е, че за първи път, забележете, за първи път в доклад 2019 година, по-различно от предишните два доклада, е, че се отчита един показател. Една огромна армия от 81 000 души, които никога не са ходили на училище в България. И това ние от Движението за права и свободи казваме, че ако тези млади хора не бъдат обхванати през следващите години от образователната система, те ще бъдат проблем на цялото българско общество. Защото знаете, че има една мъдра мисъл, която казва: по-добре е умен противник, отколкото неук приятел. И това означава, че през последните 10 години управляващите не са направили абсолютно нищо да тушират неграмотността сред тази огромна армия от 81 000 души. Уважаеми колеги, вниманието ми съвсем естествено и основателно привлече разделът от доклада за 2019 година противообществени прояви на малолетни и непълнолетни деца през 2019 година. Първо, на очи се набива една цифра и аз ще я потвърдя. 9167 млади хора, които са водили на отчет в детска педагогическа стая. И в доклада става ясно, че през 2019 година, в края на 2019 година, почти една втора, 50% от тези млади хора, от тези деца, биват снети от отчет от детска педагогическа стая. И съвсем естествено е да си помислите, че това е в резултат на програмите, които са приложени спрямо младите хора през 2019 година. Да, уважаеми колеги, но това не е така. Те са снети от отчет поради това, че навършват пълнолетие. И с това следват много въпроси. Въпроси като какво се случва с тези млади хора, които са живяли в криминогенна среда, не по тяхна воля и желание. Дали се продължава работа с тези млади хора? Все въпроси, на които, за съжаление, този доклад за 2019 година
И двата доклада, преди това за 2017 и 2018 година, уважаеми колеги, не дават отговор, за съжаление. Истината, уважаеми колеги, е следната, че през последните 10 години много млади хора, забележете, много млади, кадърни, знаещи, можещи хора, в буквалния смисъл избягаха от страната поради влошената икономическа ситуация, която предлагат и ви управляващи последните 10 години. И за съжаление, понеже има много приятели, които са в чужбина, те не виждат алтернатива, те не виждат към настоящия момент с това управление нещата в България да се оправят, защото всички мечтаят да се върнат, да работят и да живеят тук, да отглеждат децата си тук в България, в нашата мила родина България. Благодаря ви. Ми така е. Реплики?